Здравейте, YouTube! Аз съм Ник Сам Плейс. Или по-скоро, моят ник е Оуели. И днес играем в Hardcraft. Йей! Да. Сега, това клипче ще бъде много кратко. С което ще си открия профила. Неже, нов клип. Нов профил. Опа. Падам във водата. Неже, опа. Момент, оправям си гледката. Оп. Добре, вече сме вънка. И това ще бъде клипче в Hardcraft. Ще ви покажа как се развивам аз. И ще си помисля дали ще снимам тук. Добре, почваме. Сега, най-напред аз имам храна. Не съм супер юзър. Ако виждате, не съм супер юзър. Ето. Сега, имам малко енчанти. Unbreaking 3, Fortune 3. Тук имам една Efficiency 4, Unbreaking. Efficiency 3, Unbreaking 3, извинете ме. Меча ми е просто невероятен. Sharpness 3, Knockback 2, Looting 2, Fire Aspect 2. Храна имам задоволително много. Gunpowder. Ако някой от Hardcraft гледа това, да знае, че продавам Gunpowder. Аз живея в пустиня. По-скоро в едно селце в пустинята. Айде бе, какво става бе? Добре. И това е селцето. Такова, някаква постройка. Клуба. На Мишо. Какъв пато? Търси се барман. Аз като гледам няма бар, ти из барман. Малей. Добре. Гост Минер и Биолумикс. А не, Био... Их? Лумоникс, извинете. Са собственици и нещо много лагва. Ето го порно клуба. Това. Трябва да сложа подметка, че има строг език. Ето. Добре. Това за селцето. Тук имаш фермичка, някой съответно я е изгрифал. Отиваме на хоум. Тук живея аз, в този ъгъл. Това не е мое. Значи, анвила, печката, крафтинга, тези два честа. Са мои. Това е в честовете. И отвънка има една ферма всъщност. Това, Sharpness 1. Така малко кирки. Обстин, щурти, това е за всеки случай, ако остана без. Интересно, нямам диаманти. Но, диаманти имам. Всъщност. Ама са в Ender Chest. На някой лап. Ходя. Там съм си сложил това, за да не ми ги ограбят всеки случай. И мисля това да беше епизод 1. И ще си помисля дали да снимам втори епизод. Наистина много кратко, но все пак е откриване на профил. Не е там нещо по-специално. Втори епизод, очаквайте утре. И така, добре. Давайте идеи на какви игри да снимам. А пък, ако имате въпроси за машината, просто питайте. Добре, това беше алармата ми. Трябва да спирам епизода. Мъкни. Добре. Добре. Чао на всички. На втори.